Кестените се сваряват много добре и се обелват, запичат се в сух тиган. Сметаната и маслото се загряват и се наливат към натрошения шоколад. Бърка се, докато сместа се хомогенизира. Кестените, шоколадовата смес, захарта, канелата, марсалата и солта се смиват добре в блендер. Сместа се сипва в регулираща се форма за торта. Заравнява се. Оставя се в хладилник за 4 часа да стегне. Сметаната и маслото за глазурата се загряват. Наливат се върху накълцания шоколад и се оставят за 2-3 минути. Разбърква се. Сладкиша се изважда от формата, залива се с охладената глазура и се поднася.